Здравейте, драги приятели! Днес имам по план записано да ви разкажа за нещо много интересно. Конкретно, тук е. Това е много добра идея, ми хрумна. Три метода за оптимизация на всяка реклама. Това е причината да не говорим за конкретно Facebook реклама или каквато идея, или да си говорим за настройки и тем подобни неща, а за три метода, които са приложими за абсолютно всеки тип реклама. Как да я оптимизираме, но най-вече дигиталната. Ето го и първия. Нещо, което почти никой не прави, освен големите компании, защото знаят какво правят. Тествай няколко версии или тествай няколко опита. Ако да речем, ти движиш Facebook страница за твой бизнес, това, което можеш да направиш е първо да направиш стандартните си публикации. Един месец правиш публикации. След това в края на месеца можеш да видиш кои примерно 3 или 5 публикации са печелившите за теб. Или иначе казано, тези, които са привлекли най-много хора, които спрямо които най-много хора са реагирали по някакъв начин, дори са ти се обадили, или са лайкнали, или са писали някакъв коментар. Събираш тези 3 или 5 публикации. И вместо да пуснеш една реклама на базата на това, днеска ще пусна една реклама за какво си, и да играеш на някаква измислена лотария, като когато избереш тези 3 или 5, измислям с някаква цифра, публикации, ти вече знаеш, че те са харесвани и хората реагират на тях. Но защо не избереш една? Защо не избереш най-харесваната? Защото това е относително. Когато ти създадеш таргет от определени хора, които да видят тази реклама, този таргет може да не реагира по същия начин към тази реклама. Съответно, взимаш тези 3 или 5, колкото си избереш, публикации, които са дали много добри резултати, и пускаш едновременно реклама за малко пари за всяка една от тези публикации. Казах, че няма да говорим само за Facebook, а в момента говоря за Facebook. Защо? Защото реално това можеш да го направиш по много начин. Можеш да го направиш с YouTube видеа, можеш да го направиш с Instagram постове, може да го направиш с Google реклама. Но ти говоря за Facebook, защото е най-лесно да го разбереш, тъй като най-вероятно използваш най-много Facebook. Съответно, да речем си избрал 5 публикации, които през месеца си публикувал 30, но тези 5 са най-активните и най-много хора са ги видели. Окей, пускаш реклама едновременно за всички тези 5 публикации за еднаква сума пари с еднаква настройка на рекламата. Може и да варира, но е по-добре да бъде еднаква, за да бъде единствената разлика самата публикация. Пускаш ги едновременно и слагаш, да речем, $5 на всяка една от тях. Ако са 5, по 5, $25 инвестираш в това. За един и същ период от време, да речем, за 2 дни. Слагаш $5 на всяка, тръгват едновременно и след тези 2 дни виждаш коя от тези 5 реклами реално ти е докарала най-много клиенти или си получил най-много обаждания благодарение на тази реклама. В статистиките на всяка една реклама можеш да видиш какви са резултатите и да го сметнеш. Доста е лесно като цяло. Така че, след като направиш този тест, си наясно коя е публикацията, която най-добре работи, освен това, коя е публикацията, която най-добре работи с тази таргет група, тогава вече рекламите са свършили. И ти на всяка една от тях можеш да кликнеш на добави още пари за още реклама. Отиваш и без да променяш абсолютно нищо друго в рекламата, я пускаш този път не за $5, а за $50 и да работи в рамките на един месец. След този месец тази реклама изчисляваш колко ти е донесла. Във втория месец пак си правиш нормалните публикации. В края на втория месец минаваш през същия процес. Вече имаш една реклама, която постоянно си върви и знаеш, че тя ти носи клиенти. Втория месец правиш същия процес. Пак си правиш публикациите, пак виждаш кои са най-активните, най-успешните, пак пускаш по малко реклама на всяка една от тях. Виждаш коя е най-успешната, пускаш на третия месец две реклами за по $50 на най-успешните публикации. Виждаш, че те носят пари. Следваща стъпка. За третия месец или за четвъртия месец тези две реклами от $50 вкарваш по $100 на всяка, стават $200 и вече са реклами, които до известна степен си
сигурен за това какво точно ще ти донесат, а не някакъв експеримент, защото решенията ти са базирани на експеримент, който в заключение ти дава статистики, нещо, което много ясно можеш да измериш, съответно по-голямата сума пари, която вкарваш, вече ти е ясно, че риска при нея е много по-малък. Имам приятели, които имат фирми, които инвестират по $1000 на месец в само една реклама, която след експерименти са стигнали до извода, че е най-ефективната, и те, вместо да мислят всеки месец каква реклама да измислим сега, те си направили един таргет, който работи, една публикация, която работи, просто всеки месец вкарват $1000 там. И това върви и докарва клиенти. Те са си сметнали, че ми излиза изключително изгодно, и всеки месец това е автоматизиран процес. Те няма нужда да мислят този месец каква реклама да направим, или какво си. Те могат да правят паралелно с тази реклама други, да речем февруари месец, тази реклама пак си върви, но те пускат, да речем, промоция за Свети Валентин, но тази реклама си върви паралелно. Защо да я спират при положение, че работи? О боже, това беше само първия от трите съвета. Само първия. Втория, всъщност го съчетах. Инвестирай дългосрочно в реклама, която работи. Защо? Защото във Facebook и особено в Google рекламите, колкото повече време една реклама плаща за една реклама, толкова по-добре сработва тя, защото се самооптимизира. Google е така направен, че оптимизира рекламата и я показва на хората, които реално е по-вероятно да кликнат на нея, защото колкото по-ефективна е за теб тази реклама, толкова повече пари ще им платиш ти, за да продължиш да се рекламираш там. А във Facebook, например, алгоритма има нужда от няколко дни, за да се адаптира и да направи няколко теста, автоматизирани тестове, да ти си посочил някаква целева аудитория, но измежду тези, да речем, 15 000 души или 150 000 души, прави тест с 1000, вижда кои как реагират и след това я показва на тези, на които си заслужава. Съответно, колкото повече време държиш една реклама активна, толкова по-добри резултати ще донася. Това е причината да ти препоръчвам една реклама, която работи, просто не я спирай. Просто я остави на самотек, тя да си върви и да си цъка. И всеки месец инвестираш и всеки месец имаш някаква възвръщаемост. Сега, ако видиш, че възвръщаемостта пада много, може би е време да експериментираш с друга, да повториш целият процес и така нататък. Но ако ти носи едни клиенти, горе-долу редовен брой клиенти всеки месец, защо да я спираш? Експериментирай с нови, пускай нови, но тази не я спирай. Тя с времето ще се оптимизира все повече и повече и ще бъде все по-изгодна за теб. Третия съвет, който искам да ти дам, е: анализирай поведението на клиентите, които идват от тези реклами, и оптимизирай процеса за тях. Как става това? Ако ти интегрираш, примерно ако говорим за Facebook, интегрираш Facebook Pixel с уебсайта си, или Google Ads, интегрираш Google Analytics с уебсайта си, Google Analytics е свързано с Google Ads, съответно, това, което се случва, е, че рекламата се показва на един потенциален клиент. Той кликва, влиза в сайта, имаш статистики в сайта, които ти показват по проценти откъде влиза клиента, потенциалния клиент, къде отива, в коя страница, къде се задържа повече време, оттам къде отива и къде става поръчката, или още по-важното нещо, коя е страницата, от която напуска. Значи, ти си направил реклама, тази реклама е проработила, привляко е вниманието, човек е кликнал, влязъл е в сайта, разгледал е страница 1, страница 2, страница 3 и е излязъл. Коя е третата страница? Коя е страницата, която е прогонила клиента ти? Виждаш коя е, анализираш я и си казваш: о, тук съм пропуснал да опиша еди какво си. Или тук примерно има много текст, или пък има прекалено малко текст. Или има много текст, тогава да направя едно видео, в което по по-лесен и забавен начин да обясня тази услуга, за да не се отекчават хората, докато четат този текст. Или да речем, услугата не е правилно описана, или пък няма цени. И те като не виждат цена, търсят друга, където да им стане ясно каква е цената. Или пък има цена, обаче цената ги прогонва, нали? Когато знаеш къде е проблема, можеш да търсиш, за да си го изясниш, но ако не знаеш къде е, няма как да стане. Съответно, когато направиш реклами, които работят, анализирай задължително поведението на тези потребители, за да видиш от 100% от хората, които влизат, рекламата се показва на 100%, добре,
от хората. От тях да речем, че 15% кликват. От тези 15% 3% стават клиенти. Добре, останалите 12% са влезли в сайта и не са станали клиенти. Защо? Защо? Анализирай чрез статистики къде отиват, какво правят и откъде напускат. Защо? Затова служат безквитките, затова служи Google Analytics, затова служи Facebook Ads, Facebook Pixel, извинявам се. За да можеш да анализираш точно тези процеси и тя рекламата ти може да бъде перфектна. И ти да се мислиш, трябва да вкарам повече пари в реклама, за да спечеля повече клиенти. Не винаги е задължително. Това е моята специалност до някъде. Не винаги е задължително да харчиш повече пари, понякога просто е необходимо да помислиш. Оптимизирай експириенса на клиента, процесите, през които минава, така че от 3 да скочиш на 12% потенциални клиенти, които се превръщат в клиенти и само 3 да ги загубиш. Винаги има някакви, които ще влязат и няма да станат клиенти, това е нормално, но трябва да сведеш до минимум този процес. Процент, извинявам се. Мисля, че е доста ясно и всеки един от вас мисля, че е наясно с това как да си регистрира сайта в Google Analytics, как да започне да проследява всички тези движения. Ако не го знаеш, звънни ми или пък просто влез, потърси го, конфигурирай го, настрой всичко по правилния начин и започни да измерваш резултатите от всяко едно твое действие. От публикациите във Facebook, виж докъде стигнахме, публикации във Facebook, филтрираш ги, кои са най-успешните, тези, плащаш за реклама, тази е най-успешната, плащаш повече за реклама, тази е най-успешната. От нея ти влизат хората в сайта. Оттам обаче, откъде се губят? От тук поправиш тази дупка в стратегията, изглаждаш я и оптимизираш всичко. По този начин, твоята инвестиция, ако минеш през тези три точки, твоята инвестиция за реклама ще остане същата или дори ще бъде по-малка, но клиентите, които ще спечели, ще бъдат много повече. Това е оптимизация на една реклама. Това бяха трите съвета, които мога да ти дам за това как да оптимизираш всяка реклама, особено онлайн, но офлайн също можеш да приложиш всички тези стратегии. Да, малко по-различно е, помисли и ще дадеш сметка, че е същото. Окей? Аз съм Илиан Маринов, това беше едно видео на FlashGate, надявам се да ви е помогнал и ако е така, не забравяй да го споделиш с твои приятели, на които може да им бъде полезно. Ще се видим съвсем скоро в следващото, а до тогава, до нови срещи! Чао!